И да започваме тогава. Уважаеми господин кмет, господин председател, уважаеми представители на Галатасарай Фен Клуб България, скъпи гости, скъпи съграждани. Добре дошли на футболния турнир по случай 11 години от създаването на Галатасарай Фен Клуб България. В Ардино за първи път се провежда подобно събитие и се надяваме да оставим у всеки положителни и незабравими емоции. Искам и пожелавам на всеки да се наслади на тези прекрасни мигове, които ще изживеем днес и утре. От името на футболен клуб Юнак Ардино искам да изкажа благодарности първоначално на Галатасарай Фен Клуб България за доверието, че решиха да изберат Ардино за тази годишния традиционен турнир, защото това се организира всяка година. 11-та година е в Ардино. Надяваме се да се справим и да се получи един наистина добър турнир. Благодарим на общинското ръководство за подкрепата, която ни оказват, и най-вече благодаря на футболистите, на феновете и на гостите, че са тук, че всъщност придават тази емоция на това събитие, че ще бъде така запомнено това събитие. Благодаря на присъствието. Не искам да съм многословен, изказах благодарности и пожелавам ви отново да се забавлявате и тук е и момента да акцентирам, да подчертая. Знаете, турнирите на Галатасарай Фен Клуб България винаги се провеждат с кауза. И днешният турнир също е с кауза. Имаме кутия за дарения, в които по време на турнира, по време на цялата програма ще събираме средства. И след това ще ги насочим към дадена кауза, към дадена благотворителна инициатива, след което ще оповестим това. Така че нека отново покажем, че футболът, както всички останали спортове, обединява. Нека да покажем, че заедно сме по-силни. Благодаря. И сега за приветствие давам думата на кмета на община Ардино, инженер Изет Шабан. Благодаря на Юсун. Уважаеми дами и господа, аз искам да ви приветствам от името на ръководството на общината с добре дошли в Ардино и ви благодаря, че избрахте Ардино тази година. Разбира се, Ардино е едно малко градче, но така наистина си струва да се посети и ние сме щастливи, че Фен клуб Галатасарай тази година избра за турнир, за свой турнир и за, разбира се, привличане на повече фенове община Ардино и в частност град Ардино. Аз на вас какво мога да кажа? Мога да кажа, че ние сме от среща, щом аз съм тук за откриването на този турнир. Ще помогнем с каквото можем. Благодарни сме, че сте тук и се надявам тези неща да не са епизодични и всяка година тук да може да ви посрещнем по най-различни мероприятия. Тая година, нали, както сте избрали Фен клуб Галатасарай, до година с други такива мероприятия, но важното е в града да има спортни мероприятия, защото Юсун каза, спорта обединява, спорта наистина е нещото, което е част от нашия живот и най-малкото разнообразява нашия живот така, както трябва да бъде. Пожелавам ви приятен престой в Ардино и само да кажа, има какво да видите в община Ардино и като сте дошли, тук се обръщам специално за гостите, посещавайте нашите туристически обекти, защото сега ви се е паднало, като сте дошли за турнира, вижте и след това искаме от вас оценката, която обратната връзка да ни даде възможност ние в някаква посока да развием нашите туристически обекти. Ние с тях се гордеем. Благодаря ви и ви пожелавам един много хубав турнир в Ардино. Благодаря ви.